Здравейте хора, тук е Розовка. На къде тръгнахме? На тук. Аз съм Райди, тук е Розовка и Ди. Те ще кръщим зеленото куче, той е Ди. Аз съм Рай, той е Ди, Радич. Мистер Готин е тук, отиваме новия му. Тук е новията му къщичка. Това е Дабакта. Епизод 6, мисля. Мисля, че 6. Ще видя. Кучетата ми къде са? Кучетата ми къде са? Къде си, бе? Его. Ела те убием мистер Готиня. Смема, докосни, сме те убия. Добре, ела. Ами аз имам енчант лук. Не, пак сода. Аз стойте тук. Ела ти тук. Ела ти. И що тук нещо? Тук злато има. Давай, тук и злато, аз го сложих тук. Его, мистер Готиня. Ела ти, бе, помиери. Тука па някаква дупка има. Ела ти. Отвънка. Чиба. Тука се качим горе в къщата на мистер Готиня. Там ще изядете. Не мога да бак. Къв дабак, бе, той си нашия дабак. Само ние сме в този дабак. За сега. Още никой не е дошъл и се червени кучи. Къде са моите кучета? Ни трябва да лягаме, бе. Айде. Аз отивам у нас пък. Моите кучета не знам. Ще ми трябва, защото ще бим зомбита вечер. Да видим дали сме на пилс. Много ясно, че сме на мир. Какво сме на мир, бе? Те бе, не искам аз като си места. Това е сигурно случайно го места. Не знам. Погрешка. Хора, не знам какво да правя с този дабак. Аз отивам да лягам, защото ще почнат зомбита. Ги кучетата ми, те са бачи тепти кучета. Виж как се въртат, искам да се помни някой път. Да бия зомбитата, тото е важно. Ма съм лоши нещо, бе. Сигурно. Да. Аз закачвам, не. Тук сега закачвам те пари. Мама, момичо. Що е? Сега ще изхъбих хубава. Дали, ако ударя едното куче, другото ще го напади. Как се мисли? Айди, да станете. Лягам. Пинкам. Филго, той що е тука. Те така и да. Хора, преди малко памет с препрождането, защото нямах памет. Ти се нямаш памет. И аз замъча нещо да снимам 20 минути. Бачи и друг път ще. 20 минути и... Ти не знаеш, че е... Ела ти, бе, помиери. Това кой е? Това Диле. Ди, ела тук. Ди. Ела, Розовке. Ела. Помиар грозен, ела тук е. Чакам ги тук, тъпите кучета. Ударни се. Ради ударих. Ди ударих по-точно. Тук са седнали, пазят по градинката. Задача, няма ли някой зомбари? Дръж куче. Виж ли? Прасето куче. Хора, в другия сервер там на мистер Готиня намерихме седло от такова, докато ловим въдици. Риба. Извинете, риба. Докато ловим риба. Подарък стрела. Изстрелях една стрела при теб. Ако намериш стрела... Чакай, че една муха ме лапи. Къде? У вас ли? Да. Тук стрелях една стрела. Къде е стрелата ми, Поми? Сега, докато ми помяра и се те убила. Ти го нарече помяра, защо така? Къде ми кучето? Чакай, че не мога да се намеря и другата стрела. Аз се губа стрели. Що я изстреля? Моето че го няма, бе. Сега ще търсим стрела. Това умря ли, бе? Не знам. В едното ми куче пак умря, май. На мен не ми върна. И що ми игра с Райди, кучетата ми се умират. Те са те проклели хората. Не, ти са ме проклел, те. Изобщо. Абе, Тук има две кучета, тук са размотаващи червена каишка. Те ли са? Да. Но ще изобщо нещо. Чакай, тук има една роза. Днеска си изтегля всъщност едно приложение за... Трика, бе, тук е. Човек, тук всичко ти... Имаш ли женски помяр? Да.
Аз мисля ги размножавам. Що? Ей за кеф. Его, тук ти е в къщата, едното ти е в къщата, другото е навънка. Тук са и двете. Да видим. Виж къде, хора, сега да си намеря стрелата. Къде ми стрелата? Добре, аз тук си целя кучетата на мистер Готиня. Не си лъжа, що нямаш такова. Пажни, бе. И за какво съм? За лък. Тук нямаш. Да знаеш кучетата могат да ме убият. Кой да нямаш кучета отново? Опа. Удари ми кучета! Не. Ми? Пусна ти малко кравици. Сериозно, за какво? Ай, сега сам ги бутай. Като си толкова отворен. Хора! Не ще съм пускал. Може ли яйчица, бе? Дайте малко яйчица, бе. Бадаваш, че дават яйца на тебе. Че малко кошка. Намирим един диамант и ти дам 16 яйца. Не благодаря. Аз съм скъпен. Хора, трябва да намерим диаманти. Няма да е този епизод. Този епизод ще строим моста на мистер Готиня. Да го почваме, нали? Айде. Нямам материали с... Аз почвам да вземам материали. Вземи някакви материали, ако има в честовете. Да беше казал по-рано. Айде, върни се. Аз съм близо. И трябваше да ми вземеш леглото. Вземи ми леглото, плиз. Аз се взема тук един батак. Той е с един мъж. Ай, може ли едно хубаво легло? Може ли ти легло, едното легло с атрактиране, да си изпоръчиш, защото това са много... Каприз, голям каприз. Да. Хура, подсказка, една подсказка. Да им кажем ли? Кака? Няма. Няма никаква подсказка, нищо няма. Че му работи фантазията и луд. Кой лудо е? Кой пита? Ти летиш ли, бе? Как лето, бе? Не, аз отдалече не видя, че се качи. Панах тук в едно гадно езеро, дето водата му смърти. Дори не знам дали смърти. Просто те обижда. Бидих ли те по това на... Грам. Грам не. Ой, търса боя, чакай, търса някаква боя. Айде са ги направя жълто, нищо няма. Грозни кучета ще имаш. Много грозни. Аз не трябваше да се взема от тебе. Пак. Хора, значи сигурно няма да е този епизод, няма да е готов този епизод. Моста на мистера. Вече снимам 10 минути и нищо сме направили. Аз стопирам и аз. И така, хора, измислихме друга идея с мистер Готиня. Състезание с лодки, аз отивам от другата страна, да ни е по-лесно. Чакай, ти имаш ли лодка, бе? Имаме, у Чакай мене. да си оставя едната тогава. Остави. Аз тук. Който първи слезе долу печеля. Чакай малко, бе. Бързо. Хубаво. Айде, аз се насъскам кучето. Добре. Айде. Чакай! Давай старт! Плувай надолу, къде плуваме, аз не знам. Дай! Не! Хората изпечели. Айде пак, искаш ли? На мен нещо не ми стана. Моята лодка е по-тъмна. Аз знам, виждам. Аз съм я направил моята от друго. Тая лодка, където е в мене, подаряваш ли? Коя? Та, където е в мене. Коя, бе? Его моста. Нищо не стана от него. Още не сме направили. Даже намързеше. Мислихме го докато стопирахме и никаква идея. Състезание с лодки. Да. Твоята как я служи? Чакай да слагам. На местата старт. Дай! И той ме мина. Аз те бих. Да. Ти къде си? Бих там. Бих. Хора. Аз бих, бе. Айде, бе. Аз те бих, бе. Тук ни е пистата за лодки. Да, ще накръстим. Като дойдат Ванеса и другите 4 човека. Не, 3. Извинете. Още другите 3. С Ванеса плюс. Вземи си лодка. Надолу. Искаш ли лодка? Ще правим състезание. Искаш ли още ми? Дай ми лодката. Айде, 3 рунда. Дай ми лодката. Ето е там нататък. Кучета ми са жълти вече. Да.
Много са грозни, ама... Да, знам. Ще ги направя. Ама няма ползваш емералд. Емералд ли? Лапис. Сам ни биш лаписа в... Готови на местата. Чакай. Бачи, измамника си. Айде, аз те бих. Аз да върву назад. Как? Айде, Какво стана, бе? багна се. Не, че се багнал, влези в моята лодка. Айде, бе. Айде, бе. Тая лодка ще я подарявам да си имаш за стимул. Това лодка. Тая е твоя. Аз имам още една. Хора, той беше от мен. Райди и до скоро. Хора, аз